Здравейте и добре дошли в Креативен живот с мен, Христо. Подкастът на мечтателите, които работят за да постигат мечтите си, на разсеяните хора с много пълни туду листове и на тия, които ще сменят интрото, може би днес. На гости ми е Станислава Кунева, която е съосновател на една много хубава пекарна в София. Казва се Хляб и сол. И сол се пише като душа. Ама вие може би знаете, защото сте го видяли. Освен това, тя е била преди професионален състезател по тенис като тинейджър и има богат опит в сферата на пиара и маркетинга, като е оглавявала пиар отдела на Нова телевизия. Има и още много богат опит в тази сфера. Ние се поговорихме с нея за това. Поговорихме се за това какво е да напуснеш сигурната и високо, как да кажа, ценената работа, за да почнеш нещо тотално различно и да направиш свой бизнес. Поговорихме се за още много други философски неща, които се надявам да са ви интересни. Останете в този разговор да ги чуете. И преди да слушате, ще отидете в Patreon и ще се абонирате, за да ми давате пари да правим този подкаст все по-добър. Благодаря на тия, които вече го правят. За сега това е опцията. Ако имате по-добри идеи, пишете ми и оставам ви да слушате, хора. Благодаря ви много. Стаси, здравей, добре ушла. Здрасти. Благодаря ти много, че прие поканата ми. Аз много благодаря за поканата. Почваме леко формално. Добре. Записваме. Тук, докато сетвам 100 часа всичко тук, което нашите зрители няма как да знаят, че пак се бавих с да си оправим светлините, почнахме да си говорим малко за образование с теб. Да. И ми е много интересно да продължим темата, защото ти, както съм вече казал на зрителите ни, в момента се занимаваш с това да си собственик и съсобственик, нали така, на пекарна. Съсобственик, да. Съосновател и съсобственик. Преди това имаш опит в медиа, в медиен точно бизнес. Така, да. Професионален състезател по тенис като тинейджър. До 18, да. Окей. И компютърни системи се завършва. Точно така. Аз заради хора като теб създадох този подкаст. Разбираш ли? Да. Защото и аз се възприемам като такъв тип човек, kind of, защото също тотално различни сфери съм оперирал и мисля, че е нормално човешко нещо по принцип за мен. Но дай да почнем от там. Мен ми е интересно, колкото и тъпо да звучи, какво прави се точно в медията и какво работите, занимава с пиар, нали така? Какво правих в медията? Да, аз работих, всъщност започнах в медиите преди много години и първо за една медийна група, която издаваше изписания. Да. Playboy, Максим, Граци, окей, такива лицензионни, да, големи имена, много големи изписания. Тогава печата беше в силата си, сега вече има друга по-голяма медия. И всъщност започнах на позицията маркетинг и пиар на изданията. Да. Това ти беше първата позиция? Това беше първата позиция за медии. А как стигна до позиция маркетинг и пиар за медии? Ами, какво ме заведе там? Интереса. Mm. Интереса, свързан с комуникациите, с рекламата, с говоренето. Добре, де, чакай са. Компютърни системи и технологии? Компютърни системи... Пиар и медии. Да. Как скочи в Скочих? Да. Ами, преди това работех за една американска компания, Xerox се нарича. Те произвеждат копирни машини. Което е... Това е най-якият пример за маркетинг ever. И всъщност това, което тогава те развиваха, имаха e-learning, обучение. Имаха много възможност да трупаш знания от техния опит, много онлайн курсове. И всъщност това, което на мен беше много интересно да уча за брандинг, пиар, комуникации, маркетиране, продаване. Mm. И в един момент така се случи, че напуснах Xerox и след около няколко месеца пауза, всъщност тази позиция се беше отворила в Атика Медия и тогава аз отидах на интервю, харесаха ме и ме взеха. Окей. Първо била в Xerox. Преди Xerox бях в Shell. Имам три фирми всъщност. Била си в големи корпорации. Бяха в големи корпорации, да. И хубавото на големите корпорации е, че има много знания и ресурс в тях. И така можеш да научиш и да видиш начина, по който те правят нещата.
Така. Сега въпрос на избор, дали това е твоето желание да останеш там, да, или искаш да се развиваш извън тях. Да. Със сигурност е някаква така много стабилна база дават като възможности. Да. И аз съм така по-любопитна. Да. И всъщност не се задържах там. Любопитството, да, караше да сменяш сфери. Да. Просто не се чувстваш изцяло. Всъщност не се чувствах напълно удовлетворена. Знаех, че имам потенциал в себе си и не го реализирам на това място. И продължих да следвам пътя си. А дойде ли момент, в който усети, че твой потенциал започва да се реализира така, както ти искаш да бъде? Ами, сега реализирам една част от него, да, но да, пак има друга, която знам, че тепърво предстои да бъде развита и да бъде... Така ли? Да. Разбрал ли? Разбрал. Опа. Да, знам какво искам да добавя към това, така, което правя в момента, но... Ще кажеш ли или още експериментирам? Ами, още не мога да го формулирам, okay, точно. За себе си знам каква е проявата, но не знам как точно да бъде... каква ще е конкретно работата, която ще... Каква точно ще бъде рамката, която ще го направя, да. Много интересно. Искам да генерирам съдържание, но не съм сигурна в каква форма да бъде то. Започнала съм от книга, видеа, okay, и такива неща, но... Подкаст. Още... подкаст. Видя. Ама ти, да, също и с фотография така занимаваш? Да. Когато всъщност излязах от телевизията, защото след Атика Медия и след списанията, всъщност дойде телевизията. Да. Нова телевизия си търсеха пиар по това време, да, и понеже работехме с тях, тогавашният селс директор ми каза: ела на интервю. И харесаха ме, предложиха ми и започнах работа за нова телевизия. Пиар за нова телевизия? Пиар за нова телевизия, маркетинг и пиар за нова телевизия. След година и половина нова телевизия беше купена от една шведска групировка, която притежаваше каналите Диема. Сляха се всички телевизии. Тогава тази позиция стана с много голяма, разделиха я на две и всъщност поех пиара на цялата медийна група тогава. И тук някъде се появи фотографията? И тук някъде се появи първо София. Твоята дъщеря? Моята дъщеря, да. Всъщност, да, на 31 реших вече, че имам желание за дете и тя се появи. Да. Което всъщност, излизайки от телевизията и от работата, започнах покрай нея много да готвя, да правя неща, да се занимавам с такива по-женски, домакински неща. Да. И аз много, много винаги съм обичала да правя сладки работи и да правя, okay, сладкиши. И много естествено това беше продължение на живота ми вкъщи. И в един момент влезе и хляба. Да. И тогава за известно време се чудех дали искам да снимам повече или дали искам да приготвям храна. Кое е повече? А, сериозно? Да. Ами около една година, може би две, прекарах, да, правейки нещата, снимайки, нали, правих си архив, описвах си, да, рецепти, мислих си идея за блог. Това е, говоря за 2011 година. Да. И всъщност се чудех с кое мога да се припитавам по-добре. И си давах сметка, защото аз и стилизирах храната и си казвам, добре, тук като фотограф, фуд стайлинг и фуд фотография, нали, не съм много сигурна дали мога да се прехрана. Това е 2011 човек. Смисъл, да, да, не, да, не е сега. Сега, да, е друго. Да, да. Сега всеки с iPhone или с много добър телефон може да прави чудесни, ама, снимки, да, ама, тогава, и видеа, да генерира съдържание. В ерата на списанията пък много малко тогава хора. Тогава аз за известно време снимах за Атика и правих рецепти за кухнята, за тяхната кухненска, окей, секция. Тоест, смисъл, имах, да, някаква реализация на това, което правих. Да, почна да се получава. Окей. И си казвам, не, на мен много ми харесва всъщност да правя храната. И всъщност започнах на приятели, приготвям сладкиши, приятели, да, си поръчват вкъщи и такова от време на време. И си казвам, бе, тук може би има възможност за бизнес. Да. Като винаги картината е много по-романтична, така приказна, ли, мирише на шоколад, да, ванилия, такова много е готино, пръскаш радост. Да, да, пръскаш и щастие, защото много се кефиш на това, което правиш. Да. Но всъщност, когато дойде реалността и започнеш да трябва да го правиш в работна сфера, е много по-различно.
Което не значи, че е лошо, просто е различно, има, налага се развиване на съвсем различни качества и умения, които преди това ти не можеш да го видиш, когато го правиш в къщи. Но ти каза, че се огледала и като възможност за бизнес, нали? Тоест, как да кажа, експериментирала си с неща, но с ясната представа, че това ще е твоят основен фокус в един момент. Ами аз всъщност излизайки от телевизията си давах сметка, че то е много голямо предизвикателство да си на тази позиция и... На пиар позицията. Ами да оглавяваш отдел на втората национална телевизия или на втората медийна групировка. В смисъл това си е много, много сериозно да, да, нещо. Да. А колко човека бяха в твой екип? Четири. Четирима okay. души бяха в моя екип. И, и всъщност по-скоро си дадах сметка, че това, което правя, бих искала да има, да дава смисъл за мен, mm-hmm. да носи смисъл за мен и да дава стойност, да добавя стойност към живота на хората. Така. И в телевизията това не го чувствах по този начин. Да, то е предизвикателство за това дали можеш да се справиш с стреса, с натоварването, с всичките задачи, дали можеш да ги посрещнеш. Да. Но всъщност личното удовлетворение липсваше. Да. И затова реших, че едно от двете неща, после или снимките, или фотографията, или... Да. Или приготвянето на храната, ще като то е ясно вече кое взе, да. кое взе превес. И малко по малко идеята се сгуби, подредиха се събитията в живота ми, така че да се случи. Да. Как се подреждат събитията? В смисъл имаш предвид, че кармата или вселената? Не, ако ти не участваш, каквато и да е кармата и вселената, да. Каквото и да прави, нали? Край. Тя може да ти даде възможности поле за изява, но всъщност ти си този, който трябва да свърши работа. Да. Не може никой да дойде вместо теб да го направи. Добре, какво значи... искам да кажа? Да. Мисъл, тогава попаднах на Eleven, които финансираха към този момент. Финансираха такива проекти, предимно софтуерни с потенциал за scalability, да използваме тази така българска дума. Да, която всички ползват. Което всички знаят какво значи. Да, и ако правиш бизнес, много е важно да има scale, защото ако няма scale, няма бизнес. Но мисля, че тук ние ги очаровахме с идеята ни за здравословната храна и за това, че всъщност трябва храната да се върне към качеството, да не бъде толкова индустрия. Така. Извинявай, само коя година е това? Това е 2013-2014, да. Мисля, че 2013 започнахме да... Да, тогава малко хора говориха за това. Да. Сега ми се струва, че са много повече. Много повече се говори за качествена храна, да. Нали, вече всички говорим за занаечийски хлябове, столеди и така нататък, докато тогава, мисля, имаше две пекарни, които се занимаваха с това нещо. Всичко. Да, и вие успяхте да впечатлите Eleven, те са инвестирали в вас, така ли станаха нещата? Те ни дадаха една сума пари, която много бързо свършва, нали, когато, да, докато мигнеш, всъщност, докато си платиш найема, докато си намериш кой да ти направи счетоводство, някакви други неща, рекламни материали, някаква част от оборудването и парите всъщност свършват и тогава имаш една фурна, едно помещение и трябва да продължиш. Да, и тогава? Еми, една година сме работили само с фурна, няколко маси, няколко хладилника и сме доставили хляб на хората, които бяха клиенти преди това вкъщи. Значи, всъщност, хляба заработи от дома. Да, т.е. в домашни първо условия. Първо сте почнали... Да, след като предлагах торти на приятели и почнах да предлагам и хляб, и те малко по малко се натрупаха... Чакай се. Ти обичаш да правиш сладки неща. Точно и в един момент почваш да продаваш на твоите приятели торти. Точно така, за събития. Да. За събития. Ами да, имаш рожден ден и... Искаш ли торта? Да. Ами то не става, искаш ли, те знаеха, че правя нещо по-различно. Те почнаха да те търсят. И те почнаха да търсят. И те, примерно, понеже са подкрепящи на свои приятели или хора, които са били на тези събития, казват, а бе, тук една приятелка прави много яки неща. Да. Я ги пиш. Виж, дали ще ти хареса. Да. И после пък аз имах интерес да правя хляб с квас. Защото за мен това е супер начин за
за ферментиране. Най-естественият начин всъщност да се случва хляба е когато го направиш с квас. Да. И получаваш съвсем различна храна от тази, която, нали, от този хляб, който ще купиш с мая от магазина или от, да, или от пакара, няма значение. Mm-hmm. И всъщност, когато почнах да правя хляба, и се оформи една група клиенти за хляба. Да. И два пъти в седмицата правихме хляб. От вкъщи още. От вкъщи. Стефка се включи в един момент. Стана ясно, че ще правим пекарната. Да. И ние правихме, в момента, в който излязахме от вкъщи, правихме към 50-60 хляба на ден. На ден вкъщи? На ден, два дни в седмицата. Колко фурни щупихте? Ами няколко пъти горя релтана. Да. Имам един приятел, Мишо, който идва с мен релтан. И така и продължава да работи. Яко. Да. И вече... И така, и тогава, нали, стана ясно, и Леван се включиха, в смисъл, ние кандидатствахме за финансиране, бяхме одобрени, има няколко кръга на това да докажеш идеята ти, колко смислена е, нали, да покажеш как се, какво ще се случи с финанси, каква възвръщаемо ще има. А, ти каза, че тогава основно са били финансови и технологични компании. Да, заедно с нас, мисля, че имаше още два бизнеса, които ставаше въпрос за храни. Единия все още работи. Cop Kitchen, т.е. споделено пространство за готвене. И още един бизнес, който мисля, че не оцеля до сега. Това е впечатляващо, че два от три работят. Ами два от три, които говорим за храна. Да. Защото ми се е случило веднъж, може би, дваж да бъда на подобни събития, да кажем, които малки стартиращи бизнес се борят за финансиране. Да. И повечето говорят едни и същи неща, човек. Повечето са сходни и повечето все още са технологични, защото все още сме в тази ера, сякаш вълна, не знам. Ами то само технологичното нещо може да скейлне до толкова, да, че да, нали, да инвеститорите да проявят интерес за... Да. Инвеститора иска бърз и голям скил. Как успяхте вие да ги убедите? Нали, освен, че ти каза, че със здравословната храна сте ги хванали. Ние си мислихме едно, разбира се, тогава. Да. Че ще можем много бързо да... То не е много бързо, но че ще можем в някакво бъдеще... такова обозримо, да почнем да произвеждаме много голям обем, да се дистрибутира този, така, да бъде, така, да се случва през някакъв ап, поръчки и така нататък. Хитро. Но всъщност в реално време, когато започнахме, нали, да се случват нещата, видяхме, че реалността е малко по-различна от идеята за това какво ще бъде. Да. И видяхме всъщност чисто финансово кое е окей, кое не е окей, доколко аудиторията е подготвена за този продукт и така нататък. Тоест, има ли сте вие идеята за скейл и да го свържете, да стане бързо, по-масивно? Точно така. Но на практика... Но не се случи. Поправим, ако греша, колко години вече? 11? Ами, 10, не, 2009. Реално пекарната заработи 2016-та. А, окей, okay, да. Значи 2013-та се... оформи това с идеята, да, за Eleven. Да, да, да. Мисля, че 2014-та кандидатствахме. Има някакъв процес, нали, на одобрение на документи, получаване, да, на суми, след това търсене на помещение, на ресурс. Ние с Стефка не сме, Стефка, нали, моята партньорка, не сме от бизнеса. Да. Ние сме от медиите. Все, да, пак те първа... Абсолютно. Това има много голямо значение, защото въобще не си ориентиран какво да търсиш, да, къде ти са ресурсите, как да ги организираш. Да. И за нас това си бяха някакви години на проба и грешка. Да. Какво правим, как го правим, защо, да, го правим, какво ни струва, какво печелим. Да. Защото може би комуникационната част и маркетинг... Комуникационната част, тя ни идва лесно, да, защото имаме този опит от преди, да, но другата, обаче, производствената част... Трудно. Тъмна Индия. Но поправим, ако греша, какво, 7 години някъде на физическа локация сте? Сега, да. 7 години. И всъщност не сте станали масова пекарна да продавате хляб, не, в цяла България? Не, плана ни беше да продаваме примерно 1000 хляба на първата година. Не се случи. Да. Но, искам да кажа 1000 на ден. Да, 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 разбирам. Но сте станали, не знам този термин дали, но бутиков бизнес. Аре. Бутиков бизнес, и ако мога да кажа, в топ 3. Да.
Факт. Нали, на тези, на, този тип пекарни на, в... На хляба с квас, най-добрия хляб с квас, да, в София. Категорично. Да. Не искам да казвам номер едно, да, но мога да кажа, че е най-високо качество хляб. Супер. Да. Е, рано ще го казваш. Се измерим с локации, с пекарни в Париж, в Лондон, в Нью-Йорк, защото това беше... Ние в годините сме пътували до всички тези места. Да. Целенасочено сме обикаляли по всички пекарни, разбира за най-чийски, за да сверим къде се позиционираме като качество. И мога да кажа, че сме много, много, много добри. Жестоко. Не защото се хвалим, а защото, да, това за нас е най-важното нещо. Всъщност това, което правим, да е възможно най-доброто. Да, това е целта. Да. Ами, аз от хляб много не разбирам. Обаче съм пробвал козунаците ви, да, с които мисля, че станахте доста популярни в един момент. Да. Три неща. Хляба, козунаците и еклерите. Да. Да. Аз не съм ял по-добър козунак, нали, в живота си. Категорично. Да. В смисъл, не знаех, че козунака трябва да е такъв по принцип. Знаеш ли, тук ще кажа нещо. Той не е типичен български козунак. Да. Всъщност нашата рецепта е микс между италианското панетоне, да, и нашия козунак. Окей. Okay. Разликата в панетонето е, че той има две стъпки на замесване, много по-дълга ферментация и по-различна, да, докато при нас е в една стъпка, но пак има, но от българския козунак типичен, има много повече жълтъци, яйца, да, и масло. Okay. Това е разликата, но... което го прави купринен. Да, не търсих, да, думата, да, сега така по-лек и ефирен. Да, много лек и ефирен, докато, да, да, имало клиенти, които са много разочаровани. Вашия козунак не е такъв плътен и на конци. Да, не ме дразни това сплътността. И казваме, да, не. И това е разликата. Нали? Ние, това е нашата рецепта и това искаме да правим. Това, да, ни не ти става тежко на комарема, като не го ядеш. Е, това е най-якото. Да. Защото, да, хората обичат да ядат тесто. Според мен няма някой, който не обича. Аз нямам много тесто. Да. Обаче искам, като ям по, да не ми е тежко, защото въглехидрати така ми действат, да, на стомаха. Обичам, нямам пица и паста, обаче после ми е тежко. Та, да. Влезнахме в този детайл, но да се върнем пак на процес, на бизнес процеса. Останахте малък бизнес, който е физически бизнес. Физически бизнес. Което представлява и... много трудност, според мен. Ами трудно е, трудно е всъщност в... Трудно е да поддържаш качеството. Да. Защото за нас това е най-важното всъщност. Така. Поради факта, че трябва да има хора, с които да го правиш. Да. Не можеш да свършиш всичко сам. Да. И така, при нас няма хора, които да са подготвени за това нещо. Хората идват, учат се и продължават, да, нататък. Да. А учат се и отиват после. Ми, да, има ли много, които са обучили различна... от вас и са отворили техни бизнеси, например? В смисъл да ни откраднат ноу-хауто ли? Да, не, не, просто... Не, има хора, които идват, научават се и... Или... доразвиват се или не се развиват, да, и продължават нататък. Не, не мога да кажа, че... Да, не че да открадна, защото аз мисля, че магията не може да бъде открадната. Не. Това, че ще вземеш две рецепти, мисли... не значи, че ще направиш същата пекарна или, да, или нещо подобно. Да. Не. Да ти кажа, ние сме имали все хубави хора в екипа. Да. Така, че по-скоро сме били като място, което те... развиват някакви части от себе си, да, някакви други качества или умения, или, да, способности и продължават нататък. Сега търсите ли си хора? Търсиме, да. Какво търсите? Хлебари, сладкар. Хлебари, сладкар, mm-hmm, търси се хлеба. Някой не добре стина... дошли са. Да, покрай мен. Може да хора нямат голям опит, но е много важно да са били в кухня, защото кухнята вкъщи и кухнята в професионалната кухня има много голяма разлика. Нали? И да имат желание. Иначе... Така, ние, какви ние са качествата, които търсите в хората, с които работите? Постоянство, фокус, сръчност. Сръчност. Да, търпение, отвореност, откритост, желание, да, за работа и желание за екипна работа, защото, да, не може да вършим нещата сами. Да. Но ето ти днес си била хлебар. Днес съм била сладкар. Миналата седмица бях хлебар, днес съм била сладкар. Да, и си там. Да. И
хората те познават, които идват при... Хората ме познават, да. На Порто Лагос едно. Точно така. Нали така? Да. Ако някой от екипа се разболее или се наложи да отсъства, аз мога да го заместам и като сладкар, и като хлебар. Да, всичко можеш да, да правиш. Не, това е идеята. Дали, да. Идеята, в смисъл, то започна с идеята да го правя, но виждам, че ако аз го правя, всъщност бизнеса не може да върви. Да. Така че по-скоро е важно да си има хора на различните позиции, ако да правим нещата правиш, заедно. Ако ти го правиш, бизнеса не може да върви. Ами да, защото ако съм на сладкар, на позицията или на хлебар, всъщност не мога да мисля за цялото. Да, ето това е. Ами надявам се скоро пак да намерите още по-четави хора. А как измислихте името? Това питали ли са те много? Тъп въпрос. Не. Защото не, то е... аз то, като го видях, си викам много яко човек. Имаше едно е. Момче от Eleven, казва се Илия. И си говорихме тогава още в самото начало, нали, какво да е името, какво да е името, и сядаме и си говориме. Вие отидохте без име в Eleven. Ни отидохме без име, всъщност проекто името ни беше Baker Street. Baker Street. Така, такъв беше проекта. Нищо общо. Просто защото трябваше по някакъв начин да кажем за какво става въпрос. Да. И сядайки на една от сесиите или след някои от сесиите да обсъдиме с други хора, които имаха проекти в тези отново в Eleven. И си говорим и ми разказваме, нали, за хляба, това е хляб с душа, той е жив, нали, той така, случват се такива неща, когато го ядеш, много добре се чувстваш, тялото ти се чувства добре. Тоест вие казвахте, че хляба е с душа. Ами той е с душа, той е жив. Да, да. Той да. Е просто като го видиш тестото и виждаш живота в него. Да. И наистина е одухотворено, е такова, оживено е. И им разказва и това нещо и той казва хляб и сол. И аз казвам не. Как това е двоезично, нали, едното да, на български, да, другото да. На английски. Точно. Казвам не, не. И просто го отсвирам така. И опитът ти в маркетинг и пиар ти казва... Това беше първото име. Аз казвам не, не искам двоезично нещо. Да. И продължаваме, циклим, правиме, тръгнахме с едно друго име. Половин година стояхме с него. Не можахме да... Обаче да го почувстваме то, и да го беше? То беше... Чакай сега... Олманд нещо си. Защо? Не мога да ти кажа защо. Нещо ми е щукнало. Да. Но и се не попадаме на това. И с тях работиме, нали? И се опитваме визуално да го облечеме това име. И не става. И в един момент срещам Велина Мавродинова, която е собственик на студиото Сиазъм, с която съм работила в телевизията. Mm-hmm. Тя дълги години беше правила кориците на Капитал. Yeah. Изображенията. И аз като студентка още много, в смисъл, купувах си вестника, четях и много се възхищавах колко добре се допълваха визуалната да. Част и текстът. Факт, да. Аз също винаги съм. Феноменална да. За мен беше работата й. И в телевизията също работихме с нея по един проект, но аз знам, че това е много висок клас работа и ще е скъпа. Ние като стартъп нямаме такива пари. Не може да позволите такъв... И на едно събитие на нашите приятели от Хармоника се срещам с Велина и тя каза, о, стани! Това ти ли си? И какво правиш? И започваме и се заговаряме какво правим. Ние бяхме занесли хляб. И тя казва, знаеш ли, аз сега разбирам, че обичам хляб. Така ли? Сега откривам, че аз всъщност обожавам хляб, защото тогава бяхме занесли от нашия хляб и тя много се въодушеви. Тогава впечатли. Разказахме и с Стефка какво правим и как го правим. И тя такава, супер сте, нали? Ако имате нужда от моята помощ, обади ми се. Вау. И аз обаче, нали, продължаваме да бутаме с това име. Да. И в един момент казваме, не става, просто не можем. И се виждаме с нея. И започваме процеса отново, нали, разказваме и всичко и така нататък. И тя като чу за хляб и сол, каза, добре, аз ще направя нещо и после ще се видим. Нали, ще ти кажа какво се случва. При което след някакво време, вече не си спомням колко точно е било, mm-hmm. тя ни кани в офиса си и ни прави презентация на хляб и сол в най-различни варианти, стилове, графично, цветово и така нататък. И тя само като го... Тя като почна да говори, като го обясни и го напълни със съдържание, което ние преди това не го бяхме виждали. Да. И като му даде и визуалната изява и ние казахме, е това името. Да. И как въобще сме си мислили, че може нещо друго. Да.
И всъщност нещо, което първоначално просто го пропуснахме и след това и вече е наш символ толкова години. Жестоко. Да, да, тя просто е много добра. Тя просто е много добра. Но и Илия от Илеван също. Илия, да. Интересно Илия, се е сетил. Да, той ни е кръстник и така. Ами яка идея. Аз това си казах, примерно, много яко. И смисъл... Ами защото казва всичко. Да, всичко. Просто казва. Просто... Нямаш нужда от обяснение повече. Да, очакваш да получиш това, което ще получиш. Плюс това, нали, играта на думи, хляб и сол на български, султа на живота, точно, нали, когато точно, е в хляба, точно. И душата всъщност вече, да, от английски. Което, между другото, винаги съм закефил на такива неща и хората понякога се опитват много на сила да измислят нещо подобно, за да напълнят бранда си със смисъл. Обаче, ако го нямат продукта, който рефлектира на това нещо и вече е готов и наистина това нещо, няма как да стане. Mm-hmm. И хората се мъчат зверски много. Не става. Еми, това беше страхотна история, но ние се говорихме преди малко и за нещо друго, което ми е интересно, че ти каза в училище... Малко прескочихме от тема в тема. Нищо. Да. Искаш ли нещо да довършиш? Не, просто не. Просто така ме работи, да, музика. Да. Чудесно. Такъв е този подкаст. Отдолу после в YouTube не пиша от до 15-та минута обсъждаме бизнес, до 12-та. Няма такива работи. Такъв е и живота, така. Такъв е живота. Но не, аз ги връзвам нещата по някакъв начин, просто защото в крайна сметка ти работиш с ръцете си. Mm-hmm. Но кава преди малко, че в училище си кефила на... Кефил. Ти вървял математика. Да. Но по-скоро геометрия, защото, да, има визуална част. Да. И аз обичах това нещо заради това. Но не знаех. Много късно, да, осъзнах, че визуалното е нещо, което ми харесва. Ти знаеш ли като ученичка защо? И после в тия неща, които почна да ги правиш... Никога не съм си давала сметка. Кога си дали сметка? Искам да ти кажа, че аз примерно в... Кога си дах сметка какво ми харесва? Ами то е един непрестанен процес. Ти всъщност, да, постоянно казваш, си казваш, това ми харесва, това не ми харесва. По-скоро обаче ние не се доверяваме на усещанията си и не смеем да правим изборите си от тази позиция. Да. По-скоро ни учат, нали, да сме трезви, нали, аналитични и така нататък. Така? Да. В училище? Ами е в живота. Айде, да, да не кажа, не просто в училище. Някога да ни... Никой не ти казва... Следвай сърцето си. Ама това го казват доста, следвай. Това го казват сега. Кога го казва, на по мое време не го казваше. Да. Да. И на мен не съм го казвал, всъщност. Никога. Okay. Но всъщност ти, нали, първо трябва да разбереш кой избор е от сърцето и кой не е от сърцето. Как това разбираме това нещо? Ами в един момент, при достатъчно брой избори и пъти, в които си го правил, вече знаеш кое е това. Да. Научаваш го в живота. В смисъл, може би на 10 не го знаеш. Или на 10 го знаеш повече, отколкото на 30. There go. Но да, ако не те отделят много от сърцето в рана възраст. Да. Да. Затова, примерно, в гледането на София се опитвам да я оставя да прави нещата, които й харесват. Каза ми, примерно, че сега е хубаво да си научи уроците, нали, да си вземе добрите оценки. Хубаво. Ако иска да ги ползва за нещо след това. Така. Просто трябва да е готова да приеме това, което ще се случи като следствие от нейния избор. Това е отговорност. Ами, примерно, избираш, няма да уча, окей, тогава няма да можеш да избираш къде да отидеш да, нали, да учиш. Да учиш пак. Да. Или къде да живееш, или не знам си. Да. Просто трябва да си окей с това нещо. Как ти обясняваш? Тя на колко години си? На 12. Как обясняваш на 12 годишно дете тя така нещо? Просто ето така. Просто ми го кажеш, как на голям човек. Или, ако направиш това нещо, ще имаш възможност да направиш избор след това. Ако не го направиш, няма да имаш възможност да избор след това. Защото? Защото... Има филтър. Да. Да, има цетка. Да. А ти осъзнаваш ли го по някакъв начин, защото ми каза преди малко следното. В училище виждах, че ако малекичко се напъна, мога да имам и високи оценки, и без много зор ми се получаваха нещата, да, с лекота. Да. Ти осъзнаваш, тук как да те питам този въпрос? Ами, така, на мен някакви неща ми бяха скучни, не ми, да, бяха интересни.
Аз ти казах, неща с много факти и събития, да, които трябва да запомня като суха информация, това и в които няма история, за мен беше много трудно да се случи. Да. История обаче имам предвид под някаква не детайлна отнова, не отново факти, емоционална. Ханкурум, 15-та година, да. Аз започнах да откривам всъщност историята през биографии и автобиографии на различни хора. Това е нещо, което мен ме кара да запомням други факти, да, които са били факти в техния живот. Да. И аз тогава разбрах, че всъщност обичам ретроспекцията, обичам връщането и преживяването на тези неща, но през личната история, не през точно учебника по история, защото там е много сухо поднесено. Точно. И всъщност това за мен беше много голямо предизвикателство. Историята, географията, всичките неща, философията я харесвах. Математиката, която имаше визуализиране на 3D обекти, ми беше любима. Геометрията, извинявам се, математиката. И българска литература, правих теми. Сглобявах си различни анализи, пишех си неща и така. Но... Да. Какъв беше въпросът? Загубих се в... Въпросът беше дали тогава като ученик си осъзнавала всъщност, че защото в моята глава беше така. Аз не бях свърхамбициозен, не бях амбициозен до някъде, но исках, нашите ме караха да имам шестици. И аз исках, мен ми доставяше удоволствие, първо да удовлетворя тях. Да. Второ, честно, просто ме кефеше да съм най-добрия в класа, докато бях до седми клас, примерно. Само, че аз не бях някакъв зубър, не съм на пъвър. Мен въобще не ме е вълно. Не съм искала да съм най-добрата. Аз исках да изпъквам. Но осъзнаваш ли, че това нещо после и осъзнавах, че ако ги правя тия неща до някъде, мили сега го осъзнавам. Аз исках да си правя нещата, които ми харесва да правя. Точно така. Всъщност, и другото, ако може да го заметем. Нали? Да, обаче виждаш живота, че за да правим нещата, които искаме, трябва да положим и да правим усилия и неща, които не ни харесват толкова и не са толкова забавни. Да. Ами така е. Това е живота. Това щях да те питам, затова го задавам този въпрос, да те питам следващия момент. Защото фотография, готвене, да, приготвяне на хляб, собствен бизнес. Ти си тръгнала по този път, защото, поправим ако греша, си проучвала какво ти харесва на теб и си искала да го правиш. Ами какво ми харесва на мен в съчетание с мога ли да печеля от това нещо, защото да, все пак живеем в някаква материална матрица, нали, в да, материята сме. Да. И е въпрос на финанси, нали, материално структуриране също така. Така че не е... Не е толкова романтично. Ами, зависи как го гледаш. Просто... Защо трябва да се съпротивляваме на усилията, които трябва да направим? Да. За нещата, които искаме да се случат. Да. Защо? Не знам. Трябва ли? Ами, не трябва. Според мен, ако искаш нещо... Всяко нещо има цена. Да. Всяко едно нещо, което е в живота ни, има цена. Дали ще бъде време, дали ще бъде ресурс, дали ще бъде ресурс, има предвид някакъв материален, дали ще бъде пари, то струва нещо, за да се случи. Трябва някаква енергия. Енергия да влезе под някаква форма, за да се случи, да, да се материализира това, да, нещо. Нали така? Точно така, да. И тогава? Тогава, според мен, да, е въпросът каква ти е мотивацията. Ами да. Да. И ако искаш наистина това нещо, което искаш да се случи, наистина искаш, тогава ти полагаш усилията за това нещо. Мога да ти кажа, че в момента, в който направихме пекарната, всъщност това е момента, в който аз открих, че мога да съм постоянна. Момента, в който аз открих, че мога да съм последователна. Да. Тези неща проверяват какво ти си готов да направиш, какъв потенциал носиш, какво можеш да развиеш. Да. Как преди това мислиш ли си, че ти не си човек, който е постоянен? И... Мислех си. Так, какво мислиш за себе си? Ами, не съм си мислила, че мога да съм толкова последователна. Да, в усилията, които полагам и целта, която да преследвам целта, която имам. А какво мислеше? Че си някакъв разсеян такъв човек, който алабала? Не съм си мислила, аз съм си разсеяна. Да, добре, да. Не заради друго, защото много неща се случват в главата ми. Точно така, да. Но
не съм си мислила, че мога да го направя. Да. Не съм вярвала, че мога да го направя. Защото не е имало нищо преди това, което да ми го докаже. Да. Независимо, че аз съм тренирала тенис много дълго време, да. Всъщност аз тренирах тенис, защото моите родители искаха да тренирам, а не защото това беше мое желание. На мен ми се отдаваше супер много, но всъщност аз нямах никаква мотивация да ходя да се състезавам, да печеля. Не, на мен не ми беше интересно. Аз го тренирах заради тях. Тоест, ти колко години си тренирала тенис? Ми 5 годишна, преди да почна училище, до на 19 завърших училище. И си учила в спортно и си била професионален състезател по тенис? От 5-ти клас съм учила в спортно училище и бях професионален състезател до 18. По тенис. Вече си била в жените, при жените си. Да, ма вече последната година. Аз знаех, че няма да продължа с тенис така. След това, така че просто спрях последната. Тук родителите приемо искаха ли ти да продължиш още с тенис? Не. Вече не. Вече ако мога да учиш да станеш... Беше важно да се изуча, за да мога да... Да скарваш пари. Да, да мога да, да си, се реализирам, да направя кариера, нали, да... Да, всички тия неща. Да. Да. Обаче... И позиция в обществото не е за позицията, по-скоро заради това да имам уменията да се добре. Издържам и да си добре. Печеля пари. Да, да. Но тенис, въпреки че, защото ти кажеш, играх тенис, т.е. много тренировки, много труд, много постоянство, много дисциплина. Всеки ден по разви тренировки, събота, смисъл 11 тренировки на седмица, както мъка. Иска да го смятай. Да. Еми, 2 часа сутрин, 2 часа след обед, спортното училище беше далече от кортовете и имах около 5 км ходене в едната посока. Супер. Това може да го смяташ по 4. Да. И си ходеш, а? Да. То... Не само аз, всички. Всичките. Всички, които тренираха, да. Да. Вау. И всъщност, теб ти харесваше да играеш тенис? Беше добра? Аз умеех. Да. Аз умеех. Отдаваш бях ти. Добра, но всъщност нямах амбицията да ставам първа. Нямах... Да си следваща Шарапова или каквото. Всъщност не съм била никога толкова състезателна в този смисъл. Да. По-скоро съм се състезавала в един момент... То не състезава. По-скоро съм искала да постигна неща заради себе си, заради своето вътрешно удовлетворение, не за да се измеря с другия, че съм по-добра от него. Mm. В директния смисъл на, нали, на състезанието, което се случва. Аз но напосле, като почна вече собствения бизнес, осъзна Дерюго, мога да има амбиция за това последователно. Да, и то е не за да правя повече от другите три пекарни, защото искам аз да постигна това нещо. Да. И в моите очи това, което аз съм направила, е нещо, което съм целила да направя. Да. Жестоко. Да. Да. Не, наистина е жестоко и аз много канеквам с това нещо и на мен ми отне много време да го съзная. Защото аз също онзи ден си мислих. То е много тъп ден. Много тъп. Не ми се правиха много неща. Много от нещата, които направих, почти 90% от нещата не исках да ги правя. Да. Обаче работих и тук седнах 6 часа без да мръдна. Както и да е. Много неща направих без никаква съпротива в себе си. Просто си ги направих, човек. И ми беше в крайна сметка по-добре. Това исках да ти кажа преди малко. В момента, в който ти тази енергия, която отделяш да се съпротивляваш точно на това така. Да правиш нещата, всъщност ти я запазваш, тази енергия може да я ползваш за това, за да създадеш. As simple as that. Толкова е просто. Защото преди като работех в някакви офиси и нещо много ме дразни, толкова съм се скатавал, толкова съм отлагал. Аз и сега отлагам. Днеска отложих много неща, да, които можеш да направя. Да, и аз отлагам. Дори, но пък се настроих за този разговор, така нататък, но нормално е това с човешки работи. Обаче съпротивлението изчезва и си щастлив от живота. Много е по-лесно, когато съпротивата, вътрешната съпротива падне. Да. Да. Това е защото иначе кажеш, ох, не ми се прави сега това нещо, не ми се вижда с този, не ми се говори за това. И защо? Защо не ти се говори? Да. Защо искаш да си на контра? Защо искаш да, защо искаш да си в преразход? Да, да. Като каза, не ми се говори, аз е така преди работих с една пиарка, с хич не ми се говориш с нея. Между другото, е хубаво да забелязваш. А защото това може би е естествен сигнал, нали, с, хора, с кои хора искаш да общуваш и да си свързан. Нали, всъщност, да, каква е причината за това, за тази съпротива вътрешна. Ето, следващия път, който не искам, ще си кажа защо, за да стигна до извода. Защото понякога може да е кофти човек, не, защото ти не искаш да. Да, понякога може. И със сигурност има нещо, което те спира и трябва да разбереш какво е това, което те спира. Ммм.
И дали се трябва да го преодолееш, може би, или трябва ли да го преодолеш? И дали искаш да се... Дали искаш тая съпротива? Да. Дали това нещо ти казва нещо за този човек, или ти казва нещо за нещо, което ти трябва да направиш, или да разбереш каква е причината да не искаш да го слушаш. А ако не искаш да... Окей. Тук е много философство. Да, тук отидахме в някаква... Аз много философствам понякога. Някои хора ме харесват за това, някои хора не ме харесват за това. Ами, къде да... да, философията е... Ма ти кажа, че харесвала философия? Аз харесвах, да, харесвам. Сега четеш ли философски книги или нещо? Чета psychology. Да. Такива неща, такава тематика, да. Какво прочета последно? Последно Маршал Розенбърг. Общуване без агресия, ненасилствена комуникация. Всъщност, да видиш какво стои зад, да, в общуването на хората, как си говорим един с друг и защо не се разбираме. Обикновено някакви наши нужди и потребности не са удовлетворени. Това е причината всъщност да не... Ние не можем да го регистрираме, така. Не разбираме. Понякога сме гневни, не си даваме сметка защо. Така. Когато почнеш да се питаш и да разгръщаш в себе си въпроса. Защо съм гневен? Защо съм гневен? Коя е причината за моя гняв? Mm-hmm. Какво се случва отзад? Mm-hmm. И така. Всъщност, темата с общуването и със свързването с другите ми е много важна в момента. Така. Това предполагам и в лични и в бизнес живота ти. Има ли нещо, което да може да го направиш без да има друг човек там? Не. Смисъл, това е смисъл. Дори да... Много философско, ама дори и да си сам, пак има друг човек. Да си сам е най-лесно. Да. Да си сам обаче, е най-лесно, защото не се... Защото ти не можеш да се... Защото си сам. И си мислиш, че си супер. Той е така. Той е така. Той е така. Просто не успяваме да си говориме добре. Да, един с друг. Ми хората много малко познават себе си, много малко познават вътрешния си свят, много малко познават емоциите си, могат да ги адресират, много малко могат да разберат каква е причина за радостта или за нещастието, или заради тъгата, или за гнева. Да. А всички тези неща са много важни. Да. Какво правиш ти, за да познаваш себе си по-добре? Ами, опитвам се да... се самонаблюдавам, ако мога така да кажа, или когато има ситуация, която ме провокира по някакъв начин, да разбера какво стои зад това нещо, което ме провокира. Да, ама самонаблюдаването е трудна работа. Да. Имаш ли съвети за самонаблюдаване? Ами, като за начало, може би да се прочитат няколко книги на Eckhart Tolle, защото той обяснява какво точно се, случва. И след това вече да се опиташ да практикуваш те неща, което е много трудно всъщност. Ти оттам ли почна Eckhart Tolle? Много неща, но Eckhart Tolle е един от... Той имаше някаква книга да бъдеш в настоящия момент нещо. Да, как Power of Now. Да, Power of Now. Да, препоръчвана ми от приятели. Категорично. Били, не е клише или нещо такова, според твоето виждане? Не, той има много интересна история. Самия автор има много интересна история. Да, разкажи. Той много дълго време, цял живот до 27-та си година страда от много сериозна нива на тревожност и обсесивни мисли, включително мисли за самоубийство и така нататък, так. Защото не може да се справи с болката, която е в него. Така. И в една нощ, блаженна за него, той получава просветление, всъщност разбира на какво се дължи това нещо, за фалшивата его структура, с която ние да се идентифицираме, че това не е душата, не, че душата е нещо различно. Окей. Okay. Получава просветление. Той е така твърди, че получава просветление. Да, той много детално описва какво се случва и прекара 2 години след това в абсолютно блаженство, седейки на една пейка. Докато и просто наблюдава света. Окей. Okay. И след това започва да систематизира цялото това знание, което той може да осъзнае. Да. Вследствие на това негово просветление. И пише няколко книги, които да помогнат на нас. Okay. Които не сме просветлени. Как да се справим с това, което се случва вътре. Те доста се продават тия книги. Много се продават. Така че може би вършат работа. Да. Да. Сигурно. Въпреки, че 2 години на една пейка. Той сега е на 70. Той е жив още. Той е жив още и да.
Много странно изглежда, но е много готин. Ще обърна внимание. Да. Окей, първо почваме с картоле. Ми, то е много висока топка. Така ли? Много висока. Именно ли като там да почнем? Ами, там, за да можеш да разбереш за... Но виж, това е книга, която трябва да имаш, според мен. И със сигурност да четеш. Добре. Но тези неща отнемат. Това е много дълъг процес. Не мисля, че ние ще в нашия на... в рамките на нашия живот ще постигнем просветление, но поне може да си помагаме с такива четива. Трябва да си помагаме с четива. Но и с практични упражнения. Някакви. И то само практиката може да... Нали? Може само да четем неща. Ние с теб запознахме на един семинар, всъщност. Да. Там е много практика. Да. Аз го препоръчвам на хората. Да. Есенс. Да. Не, може би не е за всеки. Който го чуе, ще бъде за него. Който така го чувства. Да. Който му е интерес, да пише, аз съм говорил преди за това. Друга тема. Но като кога трябва да имам тази книга, мисля сега да си купя книгата на Уил Смит, автобиографията. Аз също я гледах, не знам. Да, защо така реши? Защото ма кефи на Уил Смит. Кое ти знаеш ли кое ще ма кефи в Уил Смит? Аз почна ти да гледам. То това е идеята. Да. Подкаст. Всъщност е интервю. Защото и на мен ми е интересна неговата история. Така ли? Mm-hmm. Добре, аз ще кажа защо първо, ти после. На мен ми е интересна, аз не знам много за неговия происход, така нататък. Да. Но това, което знам, е, че на практика, каквото искал да направи, той го е направил. Да. Супер успешен рапър. Да. Хитове. Супер успешен актьор. Да. Един... Филмите му са гледани зверски много пъти. И така нататък, в същото време почти атлет, аре, така да кажем. Да. На 50-тия си рожден ден, някакво огромно скачане с парашути и какво ли. Просто нещата, които... И посланията във филмите му са много добри. И филмите, в които участвал, повече от тях са ме докоснали по някакъв начин. Не говоря за Мъже в черно. Пърсвите в хепенес по-скоро. И дори това, дето не направи много гледания, да колатерал, бют или се казваше... Той беше много нисък рейтинг, но много ме докосна. Да. И той, мисля, че там беше и режисьор, и главен актьор. Mm-hmm. И просто съм му фен на това, тази зверска увереност, която я носи, и атитюда I will, нали? Смисъл, да. Че може и ги прави нещата и няма какво да го спре. И това е. Много яко. Да, за това искам да видя, да науча повече за този човек, защото по едно време бяха станали там някакви скандали с семейството му, брака с жена му, отворената им връзка. Аз всъщност тия неща не ги следях въобще. Mm-hmm. Не ме интересуваха. Mm-hmm. Но искам да видя, защото всъщност той е много готин не изглежда, ама май е бил доста труден да живееш покрай него. И ми е интересно какъв е майнцета и какво е правил този човек. Mm-hmm. И така, поне съм фен. Да. А ти? Нищо, просто ми стана интересно покрай това последните Оскари, тази случка, която и той... Случката с жена. Да, случката с жена. На мен също, аз не съм спрял да го харесвам след тази случка, така да кажа. Дори в първи момент, ако трябва, съм 100% откровен. В първи момент казах, Евалата, брат. Съм се... Да ти кажа, и аз не съм сигурна, че аз първоначално казвам си, леле, той го удари си умрук. Да. После видях, че е плесница и казвам, плесница може би не е чат толкова тежко, нали, като... Да, не е окей. От друга страна си казваш, но ти не можеш така. Не, някакси много ми се вижда да човек, който уязвен вече, нали, който има някакво заболяване, да се подиграеш, да се пошегуваш точно с него. Така. Всъщност, може би не е това начина да отвърнеш, или да кажеш. Може би да кажеш нещо е по-адекватно в случая, не удара, но... Някакси наистина имаше нужда да този човек да бъде защитен по някакъв начин. Абсолютно. Да. И аз бих направил защото аз бих се почувствала много зле, нали? Много, на място много зле. На място на тази жена. Да. Ами, да. И затова не го осъждам, че го направи. Със сигурност можеше да излезе да му каже 2-3 приказки. Ми е странно, ако тази шега е била в сценария, нали? Това ще е много странно вече, но не мисля. И то, цялата тази ростинг на стендъп комедиантите, аз не го одобрявам. Точно заради такива неща. Да. Малко не беше на място, но както и да е. Да. Та покрай това нещо и после прочетах всъщност за отношенията с жена му и така нататък. Да. И ми стана ми интересно всъщност интересно какъв е човек. Да, интересно е.
сигурно пише повече за това вътре. Та, случайно видях в книжарницата този ден, обаче не си я взех, защото на български искам да прочета на английски. Да, не, че съм, принцип не съм, не ми е някакъв много добър английски, ама предпочитам да го прочета на английски. Да, да. Мисля, че ще ми е много, ще го чувствам много по-достоверно, да, идващо, нали, от автора по този начин. Като цяло избягвам. Но не исках да говорим за Уил Смит, ами исках да питам, понеже каза, че обичаш биографична литература. Да. Има ли, имаш ли любима личност, която е цяла биография, или някоя последна, която си получила? Последно една на Федерико Фелини, да, на български, която е издадена преди много време. Аз я намерих някакъв вторичен пазар. Биографията на Фелини? Да. Окей. И... той е режисьор. Точно така. Да. Да. И една си купих, но не съм чела. Но това на Фелини беше последното, което съм, което съм чела. Okay, и то беше покрай един цитат, нали, какъв сценарий е предложил на Марчело Мастрояни, който когато го е поканил да участва в един от неговите филми. Да. И всъщност му изпратил празна купчина с листи, но само отпред е нарисувал един, защото е умел да рисува, нарисувал графика или рисунка, на която той е в една лодка и всъщност неговото мъжко достоинство е пуснато като котва, като въдица в това, за да лови жените. И той каза, окей, хареса ми, ще се включа. Че това ще е неговия герой. Да. Oh, wow. Беше много easy, забавно, да. Да. Но те много са се харесвали, всъщност, много лесно са работили. Е, това също. Е, тоест, те при това са работили, при това предложение. Да. Мисля, че да. Да, по-лесно е вече. Да. И ако си утвърден режисьор вече. Да. И той е бил някакво чудо на чудесата. Да. Така, че... да. Но, знаеш какво? Ще взема да я прочета тази книга. Да. Може би. Още една в листа, нали, в която много стат. Ти четеш ли редовно? Ами аз съм я започнала, но аз чета много книги едновременно. Okay. Да, имам такова някакво купчинка на нощното си, на нощната масичка. И всъщност чета от различни места, различно нещо. Зависи от какво имам нужда. Да. Да. И аз съм така. Не успявам да... Ако книгата е много силна, мога да се... Нали, тогава мога да изчета. Такава, която да ме хване и да искам да я приключа за 3 дни. Го правя, да. А обикновено вечер ли четеш? Ами вечер, понякога сутрин, защото ми е по-спокойно. Вечер точно съм уморена. Да. Обичам сутрин, но понеже в сутрините трябва да влязат много неща и трябва да отидеш все пак на работа в някакво нормално време, не в 12 на обяд. Да. И... аз нямам твърда програма в деня си. Така? Да. Освен това, че отивам на работа, нали? Това е... Чакай, сега като си сладкар, до някакъде сега, имаш... сега е категорично. Имаш камът. Да. Но когато не си... Но когато не съм, мога да си разполагам с програмата както прецени, както ми е удобно. Да, но имаш ли предпочитана от теб програма? Ами знам, че искам да си направя йога практиката. Знам, че си имам някакъв сутрешен ритуал, който не го искам да направя. Ага. Знам, че искам да имам някакво четене също в деня. Не всеки път ми се получава. Тоест от хората, които имат сутрешен ритуал? Ами да, пиене на вода с лимон. Това ли е? Това ми е сутрешния ритуал, да. Вода с лимон и мед. Преди да изляза, да мога да хидратирам тялото. Това от някоя гуру ли последва? Честно. Абсолютно. Аз се пошегувах. Не, то е от... сега ще ти кажа. Антони Уилям, лечителят медиум. Много помниш имена. Наистина ли? Ами така ми се стори. Защото цитира доста. Да. Или просто ти... така се е случило. Не съм от хората, които запомнят цитати. Да. Могат да цитират много. Но това е нещо, което трябва да направя сутрин. Това е някаква практика, която си превзела там. Да. Защото? Защото помага за хидратацията на тялото и помощ за черния дроб. Да, който трябва да пречисти тялото всъщност. Алкална, който това ма е функцията. Аз също го правих по едно време това. Да. Просто само, че е някаква народна мъдрост ми се стори. Или сам си го измислих, но аз сутрин пия студена вода с лед. Не, студена вода с лед не, защото това за червата не е окей. Така ли?
Шокира ги. Ама много искам да пия нещо студено сутрин. Най-вероятно се събуждаш много жаден. И това е причината да искаш да е студен. Да. Не си, не си хидратиран, да. Mm-hmm. Ако го направиш това нещо, след някое време ще видиш, че нямаш нужда да е студено. Така и ли? Ще си го, да, просто ще си чакаш тая вода да си я получиш. Смет между половин и един литър, да. Това е което пия сутрин. Това е много важно също. Mm-hmm. Половин един литър. И нищо друго. Това колко време отнема? Сядаш и си пиеш 20 минути. Не, сипам, правя си го и докато правя други неща. Си пиваш. Да, не стоиш просто. Пиеш вода. Да. Това е много важно, защото се хидратираш добре. Да. После, ако си като мен в някой ден, примерно както вчера, 9 часа снимачен ден, mm-hmm. буквално забравяш да пиеш. Да. И понякога се чувствам като стафида. Аз така е в пекарната, като има много неща и много задачи, примерно. В 2 часа разбирам, че не съм пила вода. Да, и се чувстваш изтискан, устата ти пари. И в един момент се викаш, сигурно и дъха ми мирише. Честно, смисъл такъв ужасно е. Mm. Добре, ще пробвам, ще се поинтересувам повече или просто няма да... Anyway. Но защо те питах това с лека ирония, както винаги правя? Да. Защото стана модерно вече сутрин човек да има сутрешна рутина. Толкова модерно, че една част от хората почеха да му гледат с насмешка на това нещо. Да. И затова те питах дали си имаш нещо, което спазваш винаги. Да. Защото тя стана популярна тази тема, защото нали, книги като е тази Tools of Titans, дето е. Да, тук аз имам. Имаш ли? Да. Да, смисъл такъв, оказва се, че много от хората, които постигат нещата, които искат да постигат, всъщност спазват някакви си техни. Някаква структура имат. Да, имат си принципи. Mm-hmm. Сега моята работа не е да копирам Тим Ферис и тук да каня, защото някои хора го правят в България, нали? Канят някакви успели българи. Ти какво са, пиеш ли вода сутрин? Взимаш ли си студен душ? И такива работи. Окей, що му взимаш студен душ? Всичко наред. Да. Ама много, всъщност бизнес самия от източки еврофондове. Всъщност много е важно да знаеш кои са нещата, които ти харесват и те зареждат и ти дават енергия. Точно така. Ако тези неща са източник на енергия, защо да не присъстват в сутричната, вечерната или ежедневната ти рутина? Нали? Да. Напротив, то защото ти, за да дадеш енергия, трябва да я получиш от някъде. Mm. И е хубаво да имаш някакви практики, които ти дават това нещо. Ти откъде получаваш? Вода с лимон? Йога? Хляб? Правя йога, правя упражнения. Опитам се да се свържа с тялото си, да го чувствам, за да все пак на него разчитам, нали, да ме има в този свят. Точно така. И е грижата за него е важно нещо. Да. Това, което в момента правя, е просто да се опитвам да го усещам и когато има енергия такава събрана или умора, да я освобождавам. Да. Да освобождаваш умората енергия. Вечер обикновено, да. В смисъл някаква или релаксация, или някакви упражнения, които да разтоварят. Виж, моята работа е свързана с това да съм права, особено в момента. И тези мускули не се движат много. Да. И не, те спазмират или там, в смисъл стоят в някакви пози, които също така стойката ми не е перфектна, ако питаш моята кинезитерапевтка. Да. Така че ти вечерта е хубаво да освободиш това, което се е задържало в него. Да направиш някакви упражнения. Ти правиш някакви асани? Или просто стречинг? Не, тези са друго нещо. Асаните са си част от йога практиката. Така, това е друго. Просто, ами, упражнения, които моята кинезитерапевка е дала за някакви неща. Да, конкретни да, за мен. Аз по едно време също правих конкретни за мен. Които са за моята стойка, за моето тяло. Точка, които да, мобилност и някакви стречи. Да. Просто ме мързи и не ги правя. Понякога ги правя. Много неглижираме това. Мислим, че тялото, нали, е някаква даденост, а пък то е инструмент. Да. Който ако не го поддържаш като колата, хладилника или нещо друго, нали, също се износва, изхабява. И... Примера с колата е най-честия. Защото водиш колата на сервиз, владисваш я на автомивка. Да. Йога. Аз съм забелязал нещо друго, че има и неща, които трябва да не правим и също ще ни помогнат, нали? Има ли нещо, което си правила и си спряла да правиш? Примерно вреден навик или си осъзнала, че знаеш какво всъщност, ако меся на един крак ще би е по-добре. Не, това е тъпо. Не, но съм забелязала, че имам някакъв прак на умора. Така. Който ако го премина, става много лоша. Да. И много зла. Да.
и започнах да разбирам, че всъщност съм преминала личните си граници. Да. Как и разбираш? Ако стана изнервена, ако стана неприятна, разбирам, че вече съм много уморена. Нямам ресурс, вече нямам ресурс. Да. Но ти за да разбереш, че си неприятна, ти си неприятна за другите около тебе вече. Е, и на мен не ми е хубаво. Да, не смисъл, да. Защото човек, той няма да се държи лошо, ако на него му е хубаво. Да. Ако му е хубаво, ще се държи добре, нали? Да. И какво правиш тогава? Ами просто си давам сметка и спирам по-рано. Казвам, да. Примерно днес ще направя толкова неща и след това, окей. Да. Но по няма и няма как, трябва да направиш и другите. Напротив, приемаш, че вече трябва да вземеш много от себе си и то ще е за сметка на следващите дни и след това, да. И каквото състояние. Е, дали малко си на работа и трябва още 10 хляба да се направят, примерно. Ми, то е по-различно при нас работата. Да. Окей. Много завърля. Тогава приемаш, че трябва да го направиш и просто го правиш без съпротив и знаеш, че ти е да си лягаш, нали, след това или че ще почиваш, но поне да не се гневиш. Да. Точно така. Исках да се извиня на слушателите, ако ги дразнеш шума, но тук е някаква буря дъждовна. Много е чаровно това. Много е чаровно, да. За разговор. Дори бих погледнала от прозореца навън, но няма прозорец. Скрите. Има, но е скрит, за да не разваля светлината. Да. Все пак изглежда като... Не знам какво изглежда, ама е и студио. Това е много хубаво, което казваш и аз го разбрах за себе си скоро. Че в един момент просто ставам неприятен за хората. И за себе си. И съм някакъв сърдит. И всъщност като осъзнаеш тези неща, си даваш сметка защо си бил толкова сърдит. Да. Нали? И зъл, примерно. И просто пиеш вода и ядеш. Това не е нормално състояние. Не е окей. Не е окей, защо да. Трябва да съм там? Приятно, да. Ли ми е? Искам ли да съм там? Да. Не, окей. Значи 10 хляба по-малко. 10 хляба по-малко. Ими да? Нали? Окей ли съм да платя тази цена? Окей съм, добре. Окей съм да се съм дехидратиран, изморен, изнервен и хората да не искат да прекарват време с мен. Да. И да я травмирам емоционално някой. Окей, 10 хляба повече. Да. Нали? Но... Това е много важно. Да си даваме... И после казваш, добре, колко ще спечели от това нещо? Ми толкова. Струва ли си цената, която ще платя? В един случай не си струва, в друг случай може да си струва. Нали? Пак ние сега фигуративно говорим просто с тези. Разбира се, да. Но... Понякога си струва. Да. Просто да решиш. Mm-hmm. Тоест, човек трябва да реши цената, която плаща, дали окей, иска ли да я плати. Да, винаги. Или не иска да я плати. Да. Мисля, че това е перфектният завършек на този разговор, ако трябва да съм честен, за цената, която плащаме. Да. Да. Така че със сигурност има и още много какво да си говорим. Пак ще дойда. И малко хаотично минахме през доста теми. Много хаотично. Няма значение. Креативен живот. Да. Хората, които слушат, знаят. Да. Не е много хаотично. Имал съм и много по-хаотични. Нищо не се видява. Има ли нещо последно, което искаш да кажеш на хората, които слушат и гледат? Може да не казваш, ако искаш. Ох, не знам. Какво? Да правят това, което им харесва. Да правят и да ядат хляб. Умерено. Да. Всяко нещо трябва да е умерено. Всяко едно нещо в своята крайност всъщност е излизане от баланс. Да. Животът е всъщност е постоянното търсене на баланса, на точката, в която чувстваме комфорт. Къде да те последват и да последват Хляб и сол? В Instagram Хляб и сол? Facebook Хляб и сол? В Instagram Bread and Soul. Да. А в Facebook Хляб и сол на български и английски. И да дойдат на Порто Лагос 1. На Порто Лагос 1. Само да кажа за тези, които слушат веднага след излизането на епизода и не слушат след една година. В момента има интересна кампания заедно с Ванеса от предния или по-предния епизод. Тя свърши. Тя свърши ли? Свърши. 4 седмици имахме астрологични еклири. Да. Ние всяка сряда и четвъртък правим еклири, които всеки път са 3 различни вкуса. Да. Ама всяка седмица са 3 различни вкуса. И всъщност ние се запознахме с нея, много се харесахме и тя каза, дайте да направим астрологични еклири. Аз ще ви дам насоки. Да. За да опишах характерите на различната зодия през това, което харесват като вкус.
Да. И всъщност 4 седмици подред различните стихии, водна, огнена, въздух и земя ги направихме. Да. Но миналата седмица беше последната и така сега вече сме наеклили отново 3 различни вкуса. Да. Просто не залепяме зоди. Да. Но това си говорихме с нея, нали, защото вчера ги, като ги анонсирах онзи ден, казвам, тук имаме, виждам еди какви си зоди, нали, везни, примерно, и риби. Не знам третото какво ти ще кажеш. Да. И се смяхме просто, че ние винаги може да ги адресираме към някоя зодия тези еклири. Разбира се. Маркетинг. Просто. Еми, някакси човек иска да се види, ох, това аз ли, харесвам ли го аз или не, описва ли ме, дали ще е моят вкус. Въпреки, че тя рибите го беше харесала най-малко от всичките неща, интересно, които правихме, да, нейната зодия. А пък аз се откривам във всички просто, защото... Ги правиш. Ми правим ли как да не харесам някой. Да, някой ми харесват тестиката повече, но... Това е нещо, което пропуснахме да поговорим за продаването на всички тия неща. Продаването. Но да, ще го говорим. Чудесно. Друг път. Хляб и сол. Отивате и се взимате еклери. И освен, че се вземете еклери, за чао ви напомням, че може да инвестирате 2 еклера в този подкаст и да отидете в Patreon и да ме подкрепите. Или да намерите други начини, като ми пишете. Благодаря на всички, че слушаха и гледаха. Благодаря на Стаси, че гостува. Много ти благодаря. Мен беше страхотно удоволствие. Много се надявам да има смисъл за твоите слушатели и зрители. Хора, ако имало смисъл, кажете. Напишете, кажете му, че е много яко. Според мен имаше. Да. Да. И за тия, които имало най-голям, те обикновено са тихи. Не казват? Да. По-късно разбирам. А знаеш по-яко би било да ти кажат всъщност, кое най-много ти е харесало? Да. Кои теми най-много ги харесват? Аз много... Някои ми казват. Но много често съм получавал фидбека. След някакво време този човек, след една година ми казва, аз знаеш, когато еди с кое чух, човек за мен беше много важен, но бях в такъв период в живота си, че не исках да говоря за това. И продължих да те следвам. Да. Това е по-важното всъщност. И понякога тия моменти ме карат да си казвам, ако нещо не се получи, че има някой, дет не си казва. Много хора не си казват. Да, и аз ще продължавам. Да. За щастие има такива, които си казват, така че благодаря на тях. Да. И на всички. Аз бих казал, казвайте си, за да знаем какво да правим и за какво да говорим. Да, и какви вкусове еклири. Да. Супер. И това беше.